Батко не е излизал от 10 години от тази стая. Къде точно се намира? Къде сте? Тук ли е? В този съндък ли твърдите, че той спи? Да. Добре ли сте? Добре съм. Добре ли сте? Добре. Не съм много добре. Всъщност, хич не съм добре. Елате да ви почерпа по едно кафенце. Тая година нищо не роди, отсяка съм го, виж. Една слива няма, една слива! Една слива няма, една! Не е вярно. Къпа се там, имам бани отзаде. Се къпа всяка неделя. Хубаво ли се получи? Не! И за концерта какво? Нищо. Нямам какво да кажа.